около нова година всички си обещавахме, че ще влезем във форма, че ще спрем цигарите, че ще започнем един по-здравословен и балансиран начин на живот. И какво стана с обещанията, питам аз? В общи линии нищо и половина. Две седмици след нова година никой нищо не е направил, нали? Така. Моята роля в този епизод на Food Couture по Code Fashion TV е да ви покажа какво един десерт, но здравословен. Ще ви покажа как да си приготвите палачинки и понеже искам да имате тънка талия, съм подбрала най-малкия тиган. Два банана, две яйца и само 4 продукта за тази ултра лесна рецепта. Дори никога да не сте правили палачинки в живота си, тези ще ви се сторят най-лесните, защото те не просто ще ви се сторят, те са най-лесните в света. Не ви трябва миксер, не ви трябва пасатор, брашно няма. Имате само яйца, те са доста специални. Полезни са, по-полезни от всички останали на българския пазар, защото са обогатени с селен. Това е много ценен микроелемент, който укрепва имунната ни система, прави кожата ни по-красива, по-здрава, ногтите, косата, въобще антиоксидант е, селен е много важен и много ценен. Яйца багрянка са тези яйца, които съдържат селен, който е добавен в яйцата по съвсем естествен път, като се дава в храната на кокошките. Две яйца, два банана, които ги намачкам с вилица. Ако са много озрели, ще ви е лесно да ги намачкате с вилица. А ако не са много озрели, няма да ви е толкова лесно, както на мен в момента не ми е, но ще се справя. Намачквам ги, добавям яйцата, разбивам, ще сложа канела и малко ванилия и това са всички съставки за палачинките. Канела, 2-3 щипки, ванилия или ванилова захар. Ама съвсем мъничко, това почти не се, направо не се брои. Въобще не се брои. Където ванилията, там и ваниловата захар, какво толкова? Ай сега, ние не може съвсем стриктно да спазим новогодишните обещания, нали? Трябва и малко глезотия в новата година, трябва да ни е по-хубава от предишната. Две яйца. Така, сместа ми вече е готова. Включвам котлона на най-висока степен и изчаквам това мъничко тиганче да загрее. Първата палачинка вече е готова, правя ги мънички. Диетични са, страхотни са и ще им сложа кленов сироп. Намалила съм котлона, след като е загрял тигана. От 9 съм смъкнала на 6 като степен, за да не ми изгорят. Кленов сироп, класически. Сипвам си отгоре малко кленов сироп. Може да си ги направите солени с крема сирене. Може да си сварите яйца и да ги настържите. Ще стане още по-готино. Обръщам палачинката. Още ми съвсем маничко и трябва, за да ми се отлепи лесно. В момента, в който започва да не изглежда мокро отгоре, е готово за обръщане. Две яйца багрянка и два банана в размер L се получават две порции с по 4 палачинки с по 2 супени лъжици кленов сироп. Обаче преди да сложа кленовия сироп, ще сложа и някакъв плод, какъвто съм си намерила. Сини сливи, защо не? Няколко резенчета, отчасти за декорация, отчасти за вкус. Добавям, за да ми е по-плодова закуската, по-интересна, по-красива, по-секси. Ето така подреждам. Фуд стилиста се обажда в мен и декорира. Сигурна съм, че и вас ще ви удари на творчество да си направите закуската още по-готина. Поръсвам с кленов сироп. Напомням ви да ни харесате във Facebook и да ни последвате в Instagram за още страхотни кулинарни идеи. Обещавам ви, че няма всеки път да ви давам нездравословни рецепти. Напротив,
тази година всички заедно ще влизаме във форма, за да можем да носим тези страхотни дрехи на Via Roma 7 и да ни гримира Вяра Василева от Makeup Spot. До скоро! Два банана, две яйца багрянка, три щипки канела, две щипки ванилия, кленов сироп,